Здравейте! Представям ви нашия иновативен продукт WPC ограда, заедно с алуминиеви стълбове. Тя може да бъде модифицирана по ваше желание. Дъските влизат една в друга с клик-лак система. Както се нареждат плътно, така може и да се наредят с разстояние. WPC или Wood Plastic Composition, това са над 60% дървени стърботини, смесени с термопластик, което ги прави изключително устойчиви на дъжд, на вятър, UV лъчи, слънце. Също така, размера на оградата е 1,80 височина на 1,80 ширина, като дебелината е 2,5 см на самите дъски, което ги прави изключително здрави. Алуминиевите стълбове с графитено покритие и влизат в основата, която също е от алуминий. Захваща се с анкерни болтове, много здраво за земя. За повече информация посетете нашия сайт 5build.bg или се обадете на посочения телефон.